Здравейте, приятели! Днес ще направим любимата ми паста с макарони. На който му харесва да пише в коментарите да знам. На мен лично много ми харесва. И на Мачо също. Нали, Мачо? А? Харесва ли ти на теб паста? Айде сега да я направим. Да не забравяйте едно палче нагоре, приятели. Много ви благодарим. Да започваме. Още малко съм болен, ама горе-долу за и да се оправям. Той няма всъщност кога започваме. Макарони ни трябват да сложим вода, сол, да ни залепват и да си ги сварим. Малко масълце за мирис, вътре ще сложим. Тук ни е пастата и малко кашкавалче. Чакай им сложа водичка сега. Готово. Сега остава само да ги сложим да врат. Тук ни е пастата с подправка 4 сирена вътре. Съм сложил на Маги. Тя най-много ми харесва. Пишете на вас, ако ви харесва някоя друга, да пробвам с друга. На Маги май е най-хубава. Вътре е подправката. Сега сам трябва да си го разбъркаме. После го слагаме с макароните. След това още малко. Да може да се стопли. И масълцето вече като се топли, тогава го слагаме. Малко масълце. Сместа ни готова, сега трябва само да сложим сол. Да ни залепва. И ги караме да врат. Сега се връщам пак. Така. Кашкавалчето. Само да взема любимата чинийка. И горе-долу за около 10-15 минути стават макароните. След това си махаме водата и слагаме пастата вече, като няма вода, тогава да поври още малко с нея.
този път ще е голяма порция. Последното видео, дето го бях направил, беше с малка порция. Защото на обяд тък му бях в чувка, хапнах набързо. Ма сега ще е голяма вече. Чакай да се отрежем и маслото, да ви покажа точно колко се слага. Той е на вкус, да, ама горе-долу препоръчително. За около една тенджера. Толкова е за мирис и за вкус. Е достатъчно. Иначе става много калорично. И ще стане много мазно. Толкова масълце ще сложим. Така. Само да ги разбъркам. Добре, те още не са почнали да врат, има време. През това време, приятели, ние с Мачо ще изчакаме. И така. Нали, Мачо? Пишете пак дали искате да ви правя пици или нещо друго, бургери, дали ви харесват или някакво друго ястие също. Спирам сега видеото, вече като са готови ще го пусна пак. До след малко. Ето ги, приятели, нашата готова паста. Стана уникално. Паста 4 сирена. Мачо? Каза здравей. А тази порция, приятели, да не се чуете, що е толкова с много прибори, сега ще разберете. Дали някой от вас са отгаднали, пишете в коментарите, преди да съм ви казал. Сега да ги пробваме. Много са вкусни. Тая порция, приятели, направих за всички вас, доколкото мога, така виртуално, през екрана, с много прибори. И сега ще кажа имената на всички, които са коментирали вчера моето видео с пържените филийки до 12 часа. Защото в момента е 12 часа. Това е порция за тях. И е малко по-специално с кашкавалче отгоре. Така. Почваме с Цвети Озунова. Има порция за нея, макаронки. За Ники. Благодаря много за подкрепата от всички. Юзър Вола4C3. Някой не си е написал името, ама е написал ехче вкусни, апетитни. Ими Василева 9991. Поздрави на нея. Благодаря много.
Тази порция е за всички, които ме подкрепят от коментарите и като цяло. Надявам се така виртуално да сте я пробвали. Генка Генева 4552, благодаря много и на нея. Алежандраго Салес, някой се е писал, не мога да прочета точно. Поздрави на вас. Мария Стояно, поздрави, благодаря. Йоанна Каравасилева, и за тебе също има от порцията. Виртуално. А може и наистина да има за всички, ако успеем да се видим. Юзър FG6D9. Някои, които не спишат имената, са с юзър. Благодаря на тях. Филка Велчева. Благодаря на вас. Юзър GLMP 4 нещо. Благодаря. Вирджиния Коларова. Ако се чудите откъде ги чете, тук съм сложил монитора с компютъра, съм си отворил YouTube и от тук ги гледам. Защото няма како телефона да снимам и да ги чета. Вирджиния Коларова, благодаря. И за вас има от порцията. Ани Б. 5609, благодаря на вас. Радка Стоянова, 5077, благодаря. Юзърбо 2 vs 6, благодаря. Петко Димитров, благодаря и на вас. Милена 7696, поздрави. Веселинка Огнянова 1126, благодаря. Ивана Гилгиярова 9008, и за нея има от порцията. За всички има от порцията, просто на някой казвам благодаря, на други че има от порцията. По едно макаронче мисля, че стигнат на всички. Елка Симеонова 1517, благодаря много. Юзър RP9NR и юзър RR1HS. Юзър QE3UD. Николина Петкова Русиняшка, благодаря много. Майка и тя е коментирала. Ники пак ми излиза. Някои, които ми излизат с юзър, не ми излизат имената просто. Сега ще ги кажем тях. Албена Минчева, благодаря много. Така, другия юзър е Родинка Василева, благодаря и на вас. Сега ще ги кажем всичките юзъри, на които не са ми излизали имената. И това са, пак ви напомням, всичките хора, които вчера са ми коментирали видеото до 12 часа. Защото сега го правя 12 часа. Това е само за вчерашното видео, не за всички коментари. Ваня Лентова, благодаря много за хубавите коментари на вас.
Сашка Славчева, благодаря. Значи тя майка го качи в 6, това са за 6 часа коментарите. Около 70 човека са коментирали. Таня Синекова, благодаря много. Наталия Маринова, благодаря и на вас. Жулиетка Филипова, една от най-редовните абонати на майка. Поздрави от Хасково и за вас ще има от порцията. Сигурно има и други редовни, които са много, но аз съм запомнил нея. Защото майка ми е говорила за нея, че е много редовна. Светла Георгина, благодаря на вас. Мария Грудева, също една от редовните. Благодаря много за коментарите хубавите. И се надявам да сте изхапнали виртуално всичките от порцията. И да са стигнали приборите, ама няма да стигнат. Златка Евтимова, поздрави на вас. Бойка Ортова, благодаря и на вас. Нели Маринова, поздрави, благодаря. И Галина Николова, поздрави на вас. И има порцията и за вас също. Надявам се утре да огледате също новото видео, за да си чуете имената и да видите, че аз чета на всички коментарите. Ама не мога да пиша на всички точно. И сега гледам да отговоря на всички с клипче. Жулетка Филипова е писала 2 коментара. Значи има две макарончета за нея. Та сега да ви кажа, това бяха свършиха за сега май. Ай, тук има един нов. Албена Минчева, не знам дали казахме, благодаря на вас. Добре, това са. Да ви кажа за макароните, да не ги преварявате. Трябва да ги изкараме точно, защото иначе не стават хубави. Ще станат на джапанка, както казва шеф Ангел в Hell's Kitchen, ако го гледате. И също аз не обичам да смесвам вкусове. Например, ако подправката е 4 сирена или доматен сос или някаква друга паста, предпочитам да е само един, защото иначе не става много хубаво. Ще станат макарони с въглища.
Оставяме вашата порцийка. Ще се пробвам да ви изпратя на всеки по едно макаронче. И чух, че искате и диетични неща. Някой ден ще направи нещо по-диетично. Някоя салата или нещо подобно. И така, приятели, ще затваряме за днеска видеото. Ако ви е харесало и днеска, едно палче нагоре, да ни подкрепите и продължаваме напред. Лека вечер и до нови срещи!